Здравейте, приятели, аз съм Динджус и сега ще посилваме втори епизод на Захах. Макар да казах, че 10 лайка ще направя, не мога с Даргев. Гасиста си с Даргев, Пацплейс, Томан БГ, Иванката БГ. Ще е такова линковете долу. Ще такова линковете. Това да кажа, че в този нов канал аз нямам ще експлорваме. Да. А то затова се казва експорт, които Дарк Гейм. Рева. По-добре ще да експлор от Дарк. Ще да звучи по-добре. Вниманието. Експорт in Dark. Да. Мартине, ама да не вземеш да направиш като вчера, не, вело изоставяне. И аз пръчка ходя отбиране. Кое? Никой не ме вижда там. Те са огледаме те. Няма никой. Това е с малка да се вижда така. Я бе, виждам ли са те? Да. Пичу, по-тихо. Ще си извадя с финера. Някой навлиза да учи, точно. Топото финерче. Взех го. Там нищо не се вижда. Тук няма нищо. Само някъде други скоро се скала. Не сме баси въпроси, честно. А, тес? Вие си греши къде? Ти са ти грешите такива. Видях, че живота е. Да, беше и там. Да, не го сте сграда. Не го срещната сграда. И тебе! Ако срещната малко тази. Да, отвънка, за доградата. Да, но то моето много е бавно. То не снима даже както трябва. Ти снимаш и под това. Аз си валя рева. Ей, ти си грешно да ме. Ето, това не виж тук. Това не виж тук. Може една бележка. Пичу, ако навлизат, вижте се, ако навлизат от стадион. Ако навлизат там малко, като се навлизат там. Карай. Извините за много мърдам, просто не мога да... Ох, как ме удари! Не си мама само нищо. Добре ли си? Удари ма с пръчката. Извиня, тата. Не, нищо. Ти добре ли си? Да, само си забих ръката ми. Не съм. Ето го. О, как му лише врати. Не това си храна, не го си. Даже и да пием. Петко преди мъжне. Хайде да си съм. Чакай, той пали на нещо.
Има още 4 стаи пичове, може да сме 4, 5 стаи. Общо са 8. Останаха последните 3. Нека видим. Какво има? О, щит. Вижте това, пичове. Вижте това. Това е шапка. И цветя. И майка. Кенса. На стената. На земята ли? 90%. Ти от игриш, обаче нищо не казват. Ти какво не казват, ама? Просто те са... Ма те скили не са техни, по принцип. Иван сам си влиза, брат. Тук не видим. Пахти ме. Опа. Нищо. Тя е най-голяма и няма стая вътре. В смисъл, това е просто една голяма стая. Вижте, че няма нищо вътре. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако така нас върнете, го харесате, да коментирате и да се абонирате за нас, ако ще сте го направили. Аз бях из Dark Game и си следващия път. Още снимаме. Здрасти! Още снимаме. Още снимаме. Аз бях Pats Place и тук с мен бяха Ninjas, Ванката, Snowman и It's Dark Game. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, харесвайте, коментирайте, абонирайте се за още клипове и чао!